Това 120 минути. Здравейте отново. През седмицата намерението за смяна на директора на най-голямата спешна болница у нас стана причина за такъв трус между партньорите в управлението, че за пореден път имахме усещането, че правителството може да падне. Сега при мен е директорът на Пирогов, доктор Валентин Димитров. Добър вечер, доктор Димитров. Добър вечер, господин Иванов. А в последните години смяната на директора на Пирогов винаги е съпроводена с публични скандали. И то основно между политици. И защо за политиците е толкова важно кой ще управлява Пирогов? Преди да отговоря на този въпрос, искам да обърна внимание на следното, че а, смисъла на термина здравеопазване е а, в двете думи, които са здраве и опазване. Здравето е на населението, на хората, на цялата нация. Опазването е грижа на лекарите. И всеки един трус в а, Пирогов. И най-общо казано в системата на здравеопазване не е добър нито за населението, нито за а, хората, които работят. А, защо е толкова важен пирогов? Ако трябва да бъда честен, не съм се замисляла. Но... Защо, директора? винаги? А... Аз ще ви дам пример. Върнах малко назад. Да. Вие сте назначен през 2021 година, след като правителството на Кирил Петков уволнява професор по романски, който пък е назначен от Тойчу Кацаров, който пък наследява стоян Балтов, след като е освободен от поста. Мога И непрекъснато има. Да Мога да, ли да, да, ако съм сгрешил да. в хронологията, да, да, заповядайте. Значи аз съм първият директор в Пирогов, който е външен на Пирогов като болница. Лекар съм, с педиатър съм, но съм влязал в Пирогов без да съм работил преди това в болницата като лекар. Влизам в болницата при обявен конкурс от публични предприятия, след явяване на конкурс в агенцията по публични предприятия, по времето на професор Конст... а... Константин Ангелов, и влизам като председател на борда на директорите. Аз работя в Пирогов при пет правителства. Когато а, имаше а, смените в а, със предните директори, те бяха под определени натиски, форми, не искам да ги коментирам, а съм бил в борда на директорите. Когато професор Поромански беше а, сменен от, от мен, в правителството на Сина Сербезова, аз поех болницата първо в а, спешен порядък, защото бях официатъл на борда на директорите и професор Сербезова ми се обади за да мога, дали ще поема болницата като изпълнителен директор. А след това в правителството, служеното правителство на 7-ми съм се явил на конкурс, който съм спечелил вече с конкурс за директор на Пирогов. Работил съм с правителството на най-малко на професор Ангелов. След това съм работил с а, доктор Стойчо Кацаров, след това съм работил с професор Сърбезова, след това съм работил а, с Асен Миджидиев и последно с а, а, професор Хинков. С всяко едно правителство, което е било, винаги съм правил едно и също. Когато са дошли, съм давал доклад какво е състоянието на болницата, какво сме направили до момента и какво предстои. Всеки един от предходящите министри е намирал времето да разговаряме за бъдещето на болницата и от какво има нужда колегите е в болницата, пациентите, какво трябва да се подобри, за да подобрим здравеопазването на населението. Ето ви конкретни въпроси. Потвърдението на Министерството на здравеопазването в момента, искам да изясним цифрите. А, не ми беше много лесно да ги обобщя. Общите задължения на пироговка месента на, на тази година са 65 милиони 200 хиляди ле. Потвърждавате ли това? Значи, общите задължения, да. 65 милиона. Толко Колко с... бяха, когато вие плаехте после? Значи, сега ще ви кажа, няма да изпадам в подробности, ще ви кажа как се а, трупат задълженията и какво представляват първо задължения. Защото се спекулира... Моля ви с... накратко, защото на... има много неща, кратко. за които искам да говоря. А, 67 милиона... А, не, 67, 65. 6, 72 милиона бяха преди това, обаче имаше и ни 17 милиона просрочени задължения. 17 милиона, които не се обслужваха и върху които течаха 10% лихва. Към кого? Към различни доставчици, които доставяха всичко, което е необходимо на Пирогов да функционира. А на фона на това нещо се говори за декапитализация на дружество, което не е верен термин, защото капитала на Пирогов, само дълготрайни активи, като, които са под формата на сграден фонд, земя и апаратура, са 83 милиона лева. И това са позаздилежени цени. Защото са стари оценки. Второто, което е много важно да отбележа, е, че обвинява се Пирогов в неплатежна способност. Към този момент няма нито едно просрочено задължение. Или ние обслужваме всички задължения към доставчици, към кредитори, към енергоносители. И на следващото място, към служители. Няма нито и ден ден забавена заплата и за това ще ви покажа една таблица как е нараснала заплатата на служителите в а, а, Пирогов. Средна брутна заплата, на към коя камера да го обърна евентуално? Ето, средна, средна брутна заплата за 22-а година 2637 лева в Пирогов. Средна брутна заплата за 2023-та година, когато аз съм директор, 3320 лева. Или това, е 25% увеличение на брутната заплата в Пирогов. Ако ги погледнете, тази таблица ще ви оставя, ако ги погледнете, ще видите по специалисти, по началници, клиници, медицински, стристи, се всичко. Това в основата на за финансовата загуба от 7 милиона лева, която констатират загуба, за коя... аудиторите. Финансовата загуба, която констатират аудиторите за по мое време, тя не е по мое време. Тази загуба е за предходен период, но се прибавя в края на годината и тогава се отчита. Извинявам се, аз поемам болницата на 27 юни. Финансовата загуба се прибавя в края на годината и ми се приписва на мен малко несериозно е. Добре, но... Ето, вижте как но, върви но, но, но. Ако сте намалили задълженията с 12 милиона лева за една година, както казахте, а, и не сте на загуба, вие сте тегли и банков кредит, който, да. също, който също е обект а, на, на твърдение от страна на а, сегашната администрация в Министерството на здравеопазването. Колко е голям кредита и с каква цел го теглите? Значи, когато прести, а, поех Пирогов, Пирогов э, имаше кредити на стоеност 17 милиона към външни фугара 1, фугара 2 и 6. Това са кредити, които са изтегнали за подобряване на условията на труд, сграден фонд и э, ремонти в болницата. И 17 милиона 370 хиляди имахме задължения просрочени, задължения, просрочени задължения, с лихвен процент 10-12% и с подписани споразумения. И вие кредита, стеглите кредит. Аз изтеглям кредита и с този кредит какво правим? С този кредит консолидираме фугара 1, фугара 2 и 6, които са с много по-висок процент. И изплащаме тези кредити, не увеличаваме кредитите на болницата, изплащаме тези кредити, защото по тях нямаме наказателни лихви и плащаме към всички, просрочени, към всички доставши просрочените задължения. Средната сума на месец, която плащахме без да намаляваме просрочените задължения, беше 1 милион 500 хиляди лева. А сега. Сега в момента плащам на месец 300 хиляди лева, като си обслужвам кредита, което не е проблем за Пирогов. Но тук идва въпрос. Вие теглите кредит от 34 милиона лева, нали? Да, така? така е. Защо го правите от Търговска банка, а не го правите по линия на бюджета в Министерството на здравеопазването или от, и от Българската банка за развитие? Веднага ви казвам. По линия на бюджета нямаше достатъчно средства, които да могат да ми осигури здравното министерство. Аз написах поредица писма до тогавашния министр, който а, беше и тези писма бяха а, разгледани и ми беше отговорено, че ми разрешават да изтегля този кредит. Условията на кредита са 1,2% лихвен процент а, а, на, база, на годишна база, плюс 0,5%. Таксообслужване или 1,8. Към този момент Александровска болница изтегли от ББР кредит при 5% лихва. 5% лихва? Да. Това е доста интересен кредит, след като лихваните проценти в момента са доста ниски все още в България. Но това е друга тема. Той са ли по-низката лихва, каза? Абсолютно. Аз съм бизнесмен. Значи много хора спекулират с това какъв е опит. Аз съм бил менеджер на големи предприятия с много по-големи бюджети от този. За мен не е проблем управлението на болница. И моят опит е такъв. А, така че а, идеите, които и начин на управлението на болницата са в връзка за подобряване на състоянието на болницата. Искам само да отбележа, че болницата се управлява от колективен орган, който е съвет на директорите. А този съвет на директорите има представител на държавата, има и представител на агенцията за публични предприятия, третия съм аз. Съвета на директорите упълномощава изпълнителния директор в Моелице. лице, за всяко едно действие, което той трябва да извърши. За този период от време, където ми атакуват, съм донесъл, няма да ви ги оставя, но съм ви донесъл да ги видите. Това, това, са това са протоколите, които съвета на директорите. В периода, в който аз управлявам болницата, съвета на директорите се събира а, минимум два пъти в месеца и обсъждаме всяка стъпка. Но на мен стъпка. не ми е ясно. Добре, а... сега, а... това, което от Министерството на здравеопазването представят като твърдения, е свързано и с нарушения по обществени поръчки. Например, доставка за храна, няколко обществени поръчки а, до 70 000 лева или на 70 хиляди лева. Но с... това, което аз а, искам да ви попитам, тъй като гледах заседанието на Здравната комисия, когато вие участвахте в четвъртък, а, вие посочихте пример с а, ремонт на отделението по токсикология, ако не се лъж. Да, така е за договор, който не е сключен правилно. Може до... ли накратко да ни кажете какъв е този договор? Първо да отговоря за обществените поръчки. Няма да влизам в детайли по простата причина, че аз донесъл съм писмата, които съм изпратил до прокуратурата и АДФ и лично аз с молба да влезат по този аудитен доклад да ми проверяват. Затова не е необходимо. Когато компетентните органи излезат с резултати, ако аз съм извършил някакви нарушения, ще си понеса отговорността, за което не се притеснявам. А относно храната обаче, искам да кажа. Храната, а, този договор, фирмата, която е написала оплакването и е станала причина за този отитен доклад, е също тази фирма, която, а, ваши колеги от различни телевизии, а мисля, че и вашата телевизия, не по мое време, а, правят репортаж, в който има мухлясава храна в детска клиника, не лошо качество и ред-ред други. Храната неща. беше скандално. Това е факт и скандал, това не е тайна точно. за никого. Това е същата да тази фирма. Тогавашният директор прекратява техния договор заради това нещо и в спешен порядък а, а, избира друга фирма. При моето идване. Закона ми позволява за определени дейности, да имаме директно договаряне с фирми, които имат експертизата в конкретните услуги, да се изключи. По тази точка е направен договор и е изключен договор и е направен на обществената поръчка. А в момента храната му хлясала ли? Ами мисля, че не Аз хоря всеки ден и искам при мен да ми носят от храната, която носят. Защото ако това е така, аз ще бъда първия, който ще Докторе, смятате ли, че вашето отстраняване, защото политиците в момента играят много игри на много фронтове, е свързано с по-голямата политическа сделка и драмите около здравната каса? Има ли такава хипотеза? Не, не знам. А. Мога ли да кажа нещо? Аз не съм... А, не, не, колегите не протестираме срещу моето отстранение, а срещу начина по който се извършва. Значи... Вижте, принципалът може да смени който иска директор. Но той трябва да го направи по закон. Той трябва да извика като принципал този директор и да му каже, че има нарушения. Или че има притеснения. Или да му окаже сапорт. Аз не съм имал разговор с министъра. След колко време изтичаше договора? април месец тази година, която идва. Имахте ли намерение да продължите да... и да се кандидатирате отново, да продължите да водите Пирогов? Не. Не? Не. Тоест след 4 месеца вие след сте мислили да се отегляте? 4 месеца да се оттегля. Даже бях почнал да говоря с определени колеги, да ги подготвям и за да може да има един плавен преход. За мен Пирогов е кауза. Колегите в болницата също... да са най-важно от всичко. А за да правите какво, мислихте да се оттеглите? Защото аз разсъждавам, да не би пък да сте заявили намерение за за някаква бъдеща стъпка и да се случва това, което се случва. Няма такова нещо. Вижте, а, влизаме в една лична тема моя си, която е и решенията са ми били лични и винаги са лични. Какво ще правя от тук нататък, вече ще реша, защото станаха много скандалите. Но, а, знаете ли, няма никакво значение а, моята личност тук е важно, че хората в болницата а, са под напрежение. Аз искам сега да кажа нещо друго, което е тук. Мистер Хинков изпрати е една покана до целия колектив а, на Пирогов а, с трима представители на Медицинския съвет и с трима представители на Съвета по здравни грижи, плюс а, борда на директорите и хора и екипа, които управляваме, да отидем в понеделник в Министерството в 12.30. Това се случи в петък. От петъка до днеска включително. Постоянно ми звъни телефона от колегите, които казват, че не искат ние да ходим в министерството, а канят професор Хинков в 12.30 да дойде в болницата. Потвърждавате да ли тази, тази покана сега? Да, сега потвърждавам поканата и а, утре сутринта ще изпратя писмото до професор Хинко, защото в раб... почивните дни няма как, с което го канят да дойде в Пирогов, за да се срещне с хората и да види на място, болницата, колегите да чуи техните а, виждания, мнения и а, да може да имаме един конструктивен диалог, той да има един конструктивен диалог с тях. Благодаря ви за участието. И аз благодаря. Дами и господа, доктор Димитров, директор на Пирогов, гост в 120 минути.